Социалната мрежа е място, където като си активен, ти може да помогнеш на много хора. Обаче едно такова момче да дадеш съвет или някой около него да учи този съвет, за мен е достатъчно. Много е важно с каква кауза влизаш да правиш нещата. Дори да можеш да помогнеш на един човек отвъд екрана ти, то успех за теб. Доколко това ти да бъдеш себе си е добре? Къде е баланса между строго корпоративната бизнес визия и доколко можеш да си позволиш пък да бъдеш на 100% себе си? Това как започнах? Къде ме докара това нещо и защо се наложи да почна да работя върху лидерите? Ей, ти си този брокера, аз имам апартамент, какво правиш това магазин, ела да продаваш моят магазин. Това ми го бяха написани на съобщение. Кейта, причина ли е да не го правиш? И причина ли е да го правиш? Защото аз вече разпознавам колеги, които целенасочено го търсят. От известно време в социалните мрежи хора от различните портали ми пращат мои профили, които подканват хората да инвестират в криптовалути. Дали било то в криптовалути или някакви такива неща в TikTok, в Facebook. Ако мой профил ви пише в някоя платформа да ви покани да инвестирате в криптовалута, това не съм аз. Аз бих ви поканил да си говорим в квадратен метър и то само единствено, ако вие предварително първи сте инициирали този разговор. Тоест, ако вие не сте свързали с мен, надали ще ви пише на случайен принцип, ела се купи малко тухли. Така и така съм на темата с социалните мрежи, който е бил в събитието на Broker Pro. Той знае, че там имахме панел, в който говорим за социалните мрежи. Сега пренасяме панела за социалните мрежи на масата в подкаста, защото това е един инструмент, от който почти всички бизнеси последно време печелят доста, ако го правят добре. Посрещам моите гости с добре дошли. Радвам се, че сте тук. Добре заварили. Радвам се, че вие сте един добър пример за хора, които печелят добри пари от благодарение на разпознаваемо за социалните мрежи, защото за малкото време, от което ви познавам, имам усещането, че сте добри хора. Така че явно не е случайно съвпадението и за резултатите в Facebook. Това не включва тебе. Шегувам се. Откъде искате да започнем разговора? В смисъл да разгледаме социалните мрежи по вид или по-скоро спецификите. Защото много хора, примерно, аз ще сложа първата тема. Много хора оплюват. Виждали сте как, примерно, хора, които нямат опит, вади телефона, казва, опитва се да направи нещо интересно, то изглежда не толкова завършено, не толкова професионално, не толкова търговско. Да го кажем по този начин. Може да изглежда много по-секси. Обаче това причина ли е тия хора да ги сочим и да ги усмиваме или по-скоро трябва да ги насърчим? Какви бяха вашите първи видеа? Примерно да почнем с тебе, Вили. Ако искаш, може да се представиш между другото, защото те хората като ти липсват червения анцунг, ще чуят колко малко се побъркват със сигурност. Да. Господин Първанов съм аз, така да, че да. Да. Нямам червен анцунг в момента, но да. Аз съм. Моите първи видеа, честно казано, не бяха много обнадеждаващи, че ще се случи, нали, такъв прогрес с мене. Така че припознавам себе си в това, което правят неопитните и тепърва започващите. И за мен е изключително важно това, тези хора да се съпортват и да им помагаме ние вече, които сме понатрупали опит, те да влизат и да виждат как се правят нещата. Аз и без това съм човек, който винаги, ако може да помогне, винаги помага. Без значение дали в бизнеса, дали в живота, както каза, тук сме се събрали предимно добри хора. Така че съм на мнението, че тези хора трябва да им се подава ръка и да им се помага. Моите първи видеа бяха пократителни. Аз съм стоял, може би, около час и половина в колата. Е така, брат. В смисъл да се снимам, за да докарам едно видео с точно определените думи, както искам, да го предам по точно определения начин на аудиторията, така че да ме разберат максимално ясно. Не съветвам никой да прави това нещо. Мисъл, тук съветвам хората, които те първо започват, да го карат малко от емоцията. В смисъл, когато ти се случи нещо и наистина почувстваш емоционалната страна на нещата, да извадиш телефон и да разкажеш самата история. Тогава се получава, може би, едно от най-чистите видеа, които можеш да направиш. Това бих дал като стойност за начинаещите, които започват. Алекс, ако искаш, може и ти да се представиш за хората на подкаста, които не са виждали в TikTok. Значи аз съм Александър Мачев и съм брокер вече от 3 години официално. Имам доста гледаемост в социалните мрежи и съответно доста бизнес. При мен започването беше доста по-различно. Аз започнах изцяло професионално. Само с YouTube, с професионален оператор, звукар, професионални кадри,
Гледах да кажа абсолютно всичко, което има да се каже за имота. В последствие вече разбрах, че гледаемостта не е чак толкова голяма. В смисъл, купирах Райан Серхант, да, който е така световно известен, и го купирах от до. В смисъл, да, буквално му използвах музиките за бекграунд. Да. После реших да си сваля TikTok и в TikTok вече ми се преобърна абсолютно цялата представа за социални мрежи. И в момента съм горе-долу само единствено в TikTok. Да. Моя съвет за хората, които те първа започват или искат да започнат да снимат в социалните мрежи, е това да не се притесняват дали ще направят лапсус, дали ще кажат грех. Да, въй. Най-лошото, винаги този съвет го давам на абсолютно всички, които ме питат. Кое е най-лошото нещо, което може да се случи? Просто да не публикуваш видеото и никой няма да знае, че някога това видео е снимано. Да. Така че това е най-лошото. Но никой няма да разбере, че сте го снимали, че сте правили лапсуси, че сте се спънали и сте паднали. Всичко може да се изреже. Да. Така че просто трябва нещо да се направи, просто хванете камерата, снимайте, ако не ви хареса, не го качвайте, направете ново и бъдете себе си, не трябва да бъдем стриктни професионалисти, лично според мен. Това тук, което днеска слагаме на масата, е общо валидно за всички бизнеси, нали така, в смисъл, то не си е валидно само за нас. Да. Тоест няма значение в каква сфера се развиваш, ти си в една сфера, в която всеки, в смисъл, всеки може да погледне статистиката на телефона, колко време се взира в екрана. И ще е грехота ти да не се появяваш от време на време там и да му казваш здравей, аз продавам джанти, гуми, да, снимам видеа. Ти направи една много готина страница. Преди години, като ми попадна, аз не знаех кой я е направил. И много се забавлявах с нея, обаче те разконспирирахме в някакъв момент, че ти стоиш с нея. Как ме разконспирах ти обаче? Що те... Ами, много, как да кажа, много основен елемент. Много, в смисъл, трудно беше, с научкване беше. Ага. Просто гледах активностите на страниците и следях активностите, аз от винаги следя активностите на най-различни колеги. Ага. И виждах, че примерно има някаква прилика между твоите активности и начините на изразяване и това, което се случва в страницата. Имаш предвид, че това как се изразява аз, това какво се изразява страница, са абсолютно еднакви, идентични. Не, по-скоро не посоката на мислене, но, и има такива пресечни точки, защото тя в началото упорито си я криеше, в смисъл не си я брандираше, нямаше в недвижимите имоти и такива неща. Да. Да. Еми аз това, което мога кажа за мен и за моето начинание в социалните мрежи. Недвижими имоти, смяло да, скъсваме. Да, то е малко по-различно. Ама сега може да кажеш за лидерите, защото това ти е ново точно. Да, то може би ще е много интересно на хората, които... Аз ще кажа това как започнах, къде ме докара това нещо и защо се наложи да почна да работя върху лидерите. Но нека започна първо с това как аз започнах с социалните мрежи. Тъй като нали, срещу мен момчета са по-млади, те работят в посока бизнес. Аз когато властих хумора в недвижимите имоти в социалните мрежи, беше в момент, който аз нямах нужда от клиенти. Аз вече бях стигнал до ниво, което аз менажирам екипи, ти също знаеш, нали, ние които си говорим като менеджери, знаеш, че проблемите ни са едни и същи. Първо с екипа, като тръгнеш от обучения, оправдания, мотивация, тренинги, мотивация и така нататък, са ни абсолютно едни и същи проблемите. Второ, стигнал съм до извода тогава, че проблемите ни като брокери са ни същи, защото клиентите са ни същи. И тогава си казах, че би било много готино да намеря начин, защото аз съм човек, който в принцип много обичам да се шегувам. Аз не обичам да вземи на сериозно като цяло. И много хора, които ме познават, ме обичат заради това, че аз съм много естествен и много земен и обичам да се хилям. Аз съм душата принцип на компанията. И казвам, добре бе, що не се смеем на едни и същи проблеми, които имаме. И това беше момента, в който аз го създадах като отдушник на гилдията. Влизаме там и са хили място, пускаме едно меменце, ми се е случило вчера и ти кажеш, брат, най-че ме се случи преди един месец, ха-ха-ха. Упорито в началото не съм афиширал кой съм, поради сега може би да има някаква мистика. Ай, не да е мистика, но закачваме се. Аз обичах това, както да има, значи аз приемам страницата и до момента, макар че вече имам проблеми до някаква степен, защото имам много рестрикции, защото се оказва между другото, че колегите, сега ще кажа нещо много забавно. Припознават се и те дисват. Ами, не, то си има откровени закачки с конкретни издънки. Сега, да. Твой брокер се издънил и аз го лепвам на страницата и се хили на негов гръб. За това страницата се казва хумор на брокерски гръб.
Да. След това моя съд Данил, обаче аз съм... Не се казва, дете се казва, недвижими имоти смях до скъсване. Ако някой иска да влезе да... Да, но описанието долу пише смях на брокерски да, гръб. Да. Да. И след това са мой брокер са Дани, съответно, Батошко е справедлив. Айде, отивай там. Няма проблем. Но се показва така, че послам моите брокери, когато са Данят, всички са хилят. После послам брокер, който се е хилил и той вика, е брат, ай свали го е. Или ми звънят менеджери. Абе, Тоше, ай моля да свали го, защото това не кореспондира с нашата бранд визия, такива някакви неща. Абе, пич, той е страница да се хилиме, брат. Той е един отдушник, дето, той е кафе паузата на бизнеса, не разбираш? Ние сме зле, пушим си цигарка и си пием, си говорим за реалните проблеми от това. И защо го казвам? Там идва проблема на това как с Десо, моя партньор по да. Смях. Много е важно от коя страна на хумора стоиш. Да. Нали? Да. Защото като си от едната страна е много готино. Обаче като сложим и тебе, ай малко и на тебе да се хилим, е брат не искам. Е, не е коректно. Като усетиш хумора да опира до тебе, да, вече не е толкова забавно. И така, по-нататък. Но това беше първоначалната идея. Да направя отдушника, където всички ще се хилим, всички сме весели, сме готини, пък всеки си върши неговата работа. Да, да. Това беше основната идея в началото. Безплатните консултации, които предлагам при покупка или продажба на имот, някои хора ги наричат безплатни, а някои клиенти ги наричат безценни. Поради простата причина, че те носят изключително много стоеност със себе си, без значение дали решите да ползвате услугите ми или не. Те са безплатни, който иска да се възползва от тях, може да разбере какви услуги предлагам в native.bg и да се запази час, в който да обсъдим неговия казус. Напомням ви за епизодите на подкаста, които снимаме на живо. Това е най-готиното нетворкинг събитие за брокери, в които горещо ви препоръчвам да се включите. И не на последно място, Академията за брокери. Ако искаш самичък да ковеш успеха си, това е мястото, където може да го случиш. Всички на масата се опитваме да имаме някакво присъствие в социалните мрежи и благодарение на това косвено, нали, да изкарваме и някакви пари. Според вас, добре ли е хората, които правят съдържание, да бъде някакво строго корпоративно брандирано, да изгражда някакъв супер професионален, суперменски образ, или по-скоро е по-печелившо ти да бъдеш себе си? И доколко това ти да бъдеш себе си е добре, защото, примерно, сега нейчо човека, който, примерно, ходи на футболен матч на Славия и в агитката, примерно, може да е различен човек. И, нали, къде е баланса между строго корпоративната бизнес визия и доколко може да си позволиш пък да бъдеш на 100% себе си, защото аз... Аз имам даже конкретен пример за точно този въпрос и то е, че аз... Благодарение на това, че показвам себе си аз. Не се правя на професионалист, което не знам, не казвам, че знам. Да. Винаги съм си казвал, ако нещо не знам, и това пред цялата ми аудитория, която са доста хора. Но когато показваш, че си себе си, привличаш хора, които са подобен на твоя характер. И работата с тях е много по-лесна. Да. Последният ми продавач, с него се разбирахме перфектно. Смисъл, бяхме като един човек, а той продаваше къща за 900 000 евро. Беше мой набор, да. Но може би и това помогна, но характерите ни бяха почти еднакви. Така че ако показваш себе си, просто ще привлечеш повече хора, които са като теб. И това прави работата по-лесно. И ще избегнеш момента да разказваш, че клиентите са луди. Да, да, да. Точно така. И според мен не трябва да се показваш като супер професионалист, защото ако отвориш TikTok или YouTube или където и да е, да следиш брокери, да видиш колко брокера ще излезнат. Това по-скоро би те отблъснало. Аз никога няма се свържа с брокер, който гледа да говори супер формално, облякал си е костюма и показва колко много знае. Защото това е всеки втори брокер. Да, да, да. Мисля, изглежда си стерилно, да. Всеки втори е с въртовръзката, с костюма, обяснява три причини как да продадеш имота си. И едно и също, брат. В смисъл, нищо да. По-различно, нищо по-автентично, нищо по-разчупено. Едно и също. Хората имат нужда, според мен, от човек, който преди всичко да изглежда добронамерен, преди всичко да е човек, който ще ги разбере, ще е емпатичен, ще им влезе в казуса, ще може да им помогне наистина. Те не гледат ти да им изтъкнеш трите причини, които да продаш, защото още 15 човека го правят, даже повече от 15. За мен, колкото по-естествен си, както Тошко прави, както и Мачев прави, толкова по-добре.
аз с моя образ съм максимално естествен и максимално гледам да показвам, че преди всичко сме хора, после сме професионалисти. Защото хората търсят преди всичко личностното, човешкото и след това търсят професионализма. Така че смятам, че е много по-важно да сме хора преди всичко. Миналата седмица много се смях с твоята индийска репродукция на брокера, който не е нает. Нали? Където пада и се търкали и се чуват някакви индийски звуци. Много добро. Да. Така че аз имам едно предизвикателство за тебе. Не знам дали ще го приемеш. Искам да те поканя да излезеш от образа на господин Първанов и да пенсионираш Ансунга. Да могат хората да го разпознават и без Ансунг. Защото в крайна сметка аз гледам го през очите на възрастен човек. Той го гледа от очите на младеж. Той е на 24 години. Така че аз смятам, че ако излезе от образа на човека с Ансунга, той си е свършил неговата работа. Той му е помогнал, примерно, да привлече внимание на някакви хора, които вече го познават някаква светлина и може да им даде стоеност вече и без Ансунга и да привлече различен тип аудитория. Аз съм готов да го приема това нещо, но излизането от този образ на мен вече ми е в главата. Въпросът е, че според мен за аудиторията ми би трябвало да е малко по-плавно излизане. Мисъл, не да сложа край на червения анцук и всичко да примере. Виж сега, той червения анцук съвсем образно казвам, ти пак мога пенсионираш да си вземеш син зелен. Човека, който е с анцунга, той може пак да присъства. Черния анцунг вече трябва си йотата, нали? Да. Може би Гучи, защото е продал 5000 имота. Гучи анцунг, да. Примерно да еволюираш, да си го причупиш, обаче според мен някакъв баланс би бил супер окей. Както примерно сега той прави един интересен експеримент, за който аз си мислил от доста време. Нещо, което и с тебе го коментирах наскоро, че примерно аз пък покрай подкаста правя видеа, които дават стоеност. И се опитвам всяко видео, което правя, да дам стоеност спрямо начина, по който мисля към момента. И ако не мога да дам тая стоеност, по-скоро не записвам видеото. Тоест, странно ми е примерно да я разкажа един вица, пък примерно аз знам много шашеви вица, но тях мога ги разказвам само на Бат Тошо. Защото неговата черна душа ще ги разбере. И ти в момента каза нещо много интересно, правиш лайфове, как примерно играеш игра. Да, аз ги правя от много отдавна. Преди да започна въобще с брокерството, пробвах да стана стример. Да. За много кратко време спечелих страшно голяма аудитория. Изкарвах пари от това нещо. Бях примерно на 16 и изкарвах на седмица примерно по 800-900 лева, което беше. Много добри пари. Много беше това. В момента сигурно 30% от брокерите викат, не, отиваме да ставаме стример. Кажи поне коя е играта. По-бързо да се отлива. Играта, която в момента играе и има много голяма гледаемост на лайфовете, тя е... Дота. Не. Това са игри за определена аудитория. Аз в момента играя една игра, където развиваш собствен магазин, поръчваш стока, зареждаш, обслужваш клиенти. Много тъпа игра. Обаче много хора ги гледат. Да. Не знам защо, не мога да разбера. Единственото, което правя е хващам някакъв кашон буквално и отивам и слагам по рафтовете вода. Оправям цени и си развиваш собствения магазин, трябва да станеш голяма верига. Това е целта на играта. На лайв, който средно продължава по 2-3 часа, средно ме гледат към 300 човека, това е през целия период. През лайфа са минали примерно 25 000, но средно имам закачени 300. Постоянно 300. Постоянно 300. Всички ми изпращат розички. Това е един вид да изкарваш пари, нали, от TikTok. Да. Но другата част са... Ей, ти си този брокера, аз имам апартамент. Или какво правиш това магазин? Ела да продаваш моя магазин. Това ми го бяха написани на съобщение. Да. И човек си продава магазина. Виждаме, че играе някакъв собственик на магазин. И отивам на среща с човек за магазин. Не е нещо, което брокерите правят в момента, защото поне не съм ги виждал да правят такива лайфове. Аз тотално си сядам, слушам си музика, казвам на определено гифче, което определени пари, пия шот, напиваме си се на лайф. Да. Супер непрофесионално изглежда. Обаче е естествено. Обаче е естествено. Естествено е, но си го има страха. В смисъл, вижда, ти си Александър човека в крайна сметка. Да, и това го има. Просто защото... не искам да изглеждам като непрофесионалист, въпреки че до някаква степен съм. Ми,
според мен там е баланса. Защото, примерно, това е забавно. Ти си седнал да играеш игра. Значи очевидно аудиторията, която търсиш в момента, е хора, които им се играят игри. И, да, примерно, да, мотивираш ги по някакъв начин да правят някакви неща. Има някаква ангажирано взаимодействие помежду ви. Това за мен лично е интересно. И аз винаги ми е било много интересно да покажеш някаква различна страна от себе си. 100%. Обаче, може би съм старомоден и се срамувам от другите си страни. Да, това е много фактор в интерес. Ти го казваш уши на шега, но не е така. Много хора наистина ги е срам да си покажат личността. Да. Вие лично на това пред 1300 човека беше доста сериозно бойно кръщение. Аз мисля, че след едно такова излизане, вече всякакви граници, освен вече като се изправиш на арена армеец някой ден или нещо такова, там вече пак може да има... Да почне да ти стяга. Да. А ти освен страницата с меметата, преди това нещо друго правил ли си като съдържание? Значи аз... В смисъл, защото лидерите дойде след меметата доста. Саши, това е последният проект. Каква е градацията при мен? Да. Значи първо започнах да правя тази страница с като отдушник. През себе си пак. Да. Аз към са хиляда ми е готино да мога да продължавам напред. Така. След което, аз тогава бях, тъй като аз смятам също, че съм коректен брокер, наистина. И в годините ме е изморило това да се доказвам постоянно. Ти ги знаеш, уния първите 5 минути, в които ти обясняваш, че не си като ние. Да, да, да. Дето викаш или мой клиент, от всичките лоши ти си най-добрия. Той ми каза, че брокерите са добри. Той просто приече от всичките... всички брокери, има един Тодор, дето, абе, той е по-стара. Да. Та, и в един момент се изтощаваш, казах през менеджмента, стигнах до извод, че тая циркулация на хора постоянно идват, заминават, идват, за знаеш кое, да, текучество. Със свят към кам, чакай бе, аз защо не запиша и обученията си на видеа? Това беше 16-та, може би 17-та. Да мога да им повтарям, да, само да им ги пускам на. В един момент обаче забелязваш, че въпреки че им го даваш като видео, те пак не го гледат. И към ко става, хора? Добре, и в този момент тогава Георги и Щелян бяха много... Ако искаш да им дадем думата. Ами той, Жоро, ще му е да след му. Георги и Щелян правиха техния подкаст тогава, който, между другото, на мене, аз тогава не бях подготвен за такива подкасти и сега ми е много трудно да изгледам 2 часа подкаст. То се слуша, бе. Ами, добре, окей, значи даже не знам как се прави правилно. Докато тренираш. Да, ами аз защото не тренирам. Има, аз подкасти гледам винаги на по 2. Си се опускаш на по 2. Да. Всичко разбираш. Но каква е идеята? И аз казах тогава, добре, синтезация, пускаме го, викам моите тогава, викам, вие като не искате, все някой, защото имам приятелчета от други фирми, аз, нали, в Варна, като цяло съм така един от разпознаваемите авторитетните брокери, свестните брокери. Аз тук вече мога да си брандирам, нали, всеки, това са известния, оне, аз ще гледам да съм свестния брокер. Антон Ленцер Сърди, той, нали, е любимия. Кой е Антон? От Явлена. Любимия брокер на Варна. Добре, ето аз съм свестния, той ще е любимия, да. И така, щом ви няма се научите, пускам ги да борим посредствеността и мошениците, пък утре някой ще ма срещна, ще кажа, е брат, аз гледах от тем. Благодаря ти, бе, помогна ми. Аз ще съм добре, че съм помогнал. Тогава създавах това, което беше 5 минутния. Да. Но истината е, че тогава в този период почнаха много хора да изкарват, изляха много недоразумения, хора абсолютни аутисти, почнаха и те да дават такъв, както си говорихме, 3 причини, 5 причини. Тогава как? Тодор, ти къде отиваш, брат? Какви хора има коста? Я остая, дръж си хумора. Но това какво породи и защо роди младите лидери? Защото при мен започва да се изгражда в... Аз тогава не го осъзнавам, но скоро осъзнах го, ще ти кажа кога. След като дойдох в подкаста при тебе. Получих от... Може би... Защото в този момент вече съзнаеше кой съм, кой държи страницата, да, Лайанса и така нататък. Не можеш да повярваш колко много съобщения получих от хора, които си пращаме такива глупости в страницата. Колко хора ми казаха, ай, ти си бил мега свестен човек, аз мислех, че си пълен олигофрен. И тогава ми светна лампата, че аз съм изградил през хумора. Тая моята черта за хумор, да, аз обичам за Сахиля, аз съм изградил образ за себе си на пълен олигофрен, разбираш?
Аз като цяло, като капацитет, нали, и, да, и много хора ще го потвърдят, имам много знания за сферата. Ами сега, ти строиш сгради. Предположение, че си стигнал до строителството, очевидно правиш повече, колкото прави средно статистическия брокер. И хората, които познават и знаят с кого занимаваш, надали някой да приема като кретен. Съгласен съм. Много хора ти си кретен в един спектър от твоя живот, обаче в друг спектър си супер професионалист. Да, окей. И виждаш, че се изграждаш един... Ами защото това показва, че хората явно не могат да разграничат интелекта и това, че можеш да се закачаш, да имаш да правиш хумор. Да, от това, че си идиот. Да. Нали? Ти абсолютно веднага някакси много праволинейно, много елементарно правят ини етикети. Той се занимава с хора, значи ета пак. То са говори някакви неща, които не са, знаете ли, винаги са много умни, но а той е много умен. Да. И тогава се роди идеята ми. То не е идея, това е било нещо, което аз винаги съм искал да стигна до него. Защото аз никога не съм възприемал, че моята мисия в живота е да продам 10 апартамента. Аз вярвам, че имам някаква по-виша мисия, то съм дошъл на този свят, с цел, че да устойностя собствено съществуване с нещо по-вишо. И това насякъде е успелите хора, казват нещо да промениш средата, да помогнеш, да подобриш, да развиеш. Да, това е била моята личен възглед винаги за моя живот. И си казвам, ето тук е момента, в който аз ще започна през нуждата си, пак казвам, това, защото това да менажираш е супер изхабящо. Да. Казвам го, нали, всеки ще го потвърди от менеджерите, много изхабящо. И там аз, намирайки момента, в който да се зареждам, се чувствам добре от това, че аз ще започна да се срещам с хора, които макар да се чувствам горд. Защото аз не искам да бягам в чужбина. Аз много добре се справям в България, щастлив съм, но въпреки всичко виждаш, че държавата ни не върви добре заради управление. Така, казвам, добре, приемаме държавата така, каквато е, дай да видим ние какво може да направим. Ти вече си стигнал, нали, стигнал си до ниво, в което достатъчно средства имаш. Може да се обърнеш малко по-духовно. Да. Да занимаваш духовни неща. И казвам, че ще намираш да се запознаеш с тия млади лидери, които ако щеш, дори да не заразя много хора след това, аз самия ще имам един час, в който ще се почувствам супер горд от това, че съм седнал. Ето вчера, ще ви кажа, буквално вчера записах втората си част с едно младо момче. Той е шампион по калистеника, Радослав Радев, са казвам, чето 20 годишно, абсолютен звяр. Казвам ти, просто сядаш и ти пълни душата. Сивет Горанова снимах, пълни ти душата. В момента преговарям чакам с Карлос Насар, ще се вида, може би другия месец. Това ще е уникално. С винаги Лора, ще сетя фамилията, момичето е европейски шампион по биатлон. Нургил Селимова. Едно момченце. Тя в самбото ли беше? 20 годишно. Кой? Нургил. Нургил е шах, бе? А, да. Шахматист. Да, обърках. Изрежи го. Ще се видя има едно момче, ще ви кажа нещо друго интересно. 18 годишно момче от Добрич, най-младия гросмайстор на България по шах. С по-голям коефициент дори от Нургил Селимова. Тия на шах, които не ги показват по BTV. Разбираш ли? Преди половин месец, преди две седмици, националния ни отбор по физика изпратихме, подпомогнахме с хората около мен да отидат на световна олимпиада по физика и нашият национален отбор се върна пети. Онзи ден говорих с техния треньор. Та, защо казвам всичко това? Защото това, ето вас в рамките на 2 минути ви дадах супер много моменти, в които ето аз по реакцията виждам, че ви почувствахте горди, че има такива хора. И аз си казах, че щом не ми го дават, не ми ги дават тия хора да ги вида, аз вече имам достатъчно възможности. Аудитория. Да, и социалните мрежи са толкова лесно средство да се докоснеш до тия хора и да се видиш с тях, се запознаеш с тях и да разбереш за тях и да дадеш нататъка. Защото никой от вас не... Вие знаете ли, че имаме българска компания, която създава и изпраща в космоса наноспътници. Изцяло българска. Българите имаме белек оставен в космоса, астронавтиката, смисъл. Ние пращаме наноспътници. Изцяло българска. Аз не го знаех. Аз наскоро го бях чул. Това за... Така че в България се случват някакви много яки неща. Да. Ние не сме втора ръка нация, не сме втора ръка на държава. И
аз съм решил да си го припомним, да го припомня всички останали. Да, да. Това е, брат. И ето виж как започвам в момента, нали, малко, може би съм една-две крачки пред Велизар. Защото той също тръгва през закачките, през хумора, но той също има някакви идеални цели. Да, обаче той пък той е по-различен начин. Той за с лицето си. Ти се криеш зад Бат Фреди. Ама аз съм Бат Фреди, се крих в началото. Да, после фирма, мен всеки знае кой съм. Да. Но и така, това е да... важно е каква е твоята крайна цел. Аз така го виждам. И затова на предния въпрос, по-важно ли е да правиш корпоративна визия, бранд визия, да, нали? Или лична визия, тук може би е важно да осъзнаеш ти какво искаш. Но сега, като си 20 годишен, ето аз като съм тръгнал, знаеш кога съм осъзнал какво ще се случи, ако си имал този акъл, но той се изгражда през случките, през опита. Да. Така че след 10 години и Велизар може ти каже, знаеш ли, аз може би трябва да... Ще тръгнеш тогава, когато някои хора просто се учат в движение. Така че аз мисля, че и двете неща са работими, има примери и за двете неща много добре развити. Знаеш, за корпоративна визия ми, колеги, много напред. Лична визия, много напред. Тъй, че кое от двете е по-добре, ми и двете работят, бе. Фаща едното и газ. Аз смятам, че корпоративната визия изостава с една идея от гледна точка на това, че хората харесват Тошко човека, личност. Александър човека, Велизар човека. Никой от твоите клиенти, той не те знае къде работиш. Развеяш билдинг, бокс, билдинг, бокс, с някакви сложни английски наименования на компании. Утре ще отидеш при Александър в Емотека и твоите клиенти ще работят с теб, въпреки че си в Емотека, те даже няма да знаят, че си отишъл в Емотека. Казвам ти го от личен опит. Аз, като съм бил, примерно, участие от iBrokers, те после се смениха името, станаха Primo Plus, и защото нали, там настъпиха някакви раздели. И моите клиенти, те знаеха, че работят с нечо брокер. Аз после почнах да работя самостоятелно. Те продължаваха да не знаят какво се случва с брандове. Аз си поръчвах някакви готини значки. Такива. Но те не трябва да знаят. Да, да, да. Та, информация за тях въобще те се работят да. С нечо брокера и според мен, ако искаш да изградиш благодарение на социалните мрежи някаква верна клиентска база, по-скоро трябва да излезеш като нейчо човека, като Тодор човека, отколкото като Тодор Лайенс груп, лъв в недвижимите имоти. В смисъл, ако искаш да изградиш клиентска база, тоест, зависи каква цел си определил с излизането ти в социалната мрежа. Аз съм го направил така. Нито едно от моите видеа няма да разберете къде работи. Да. В смисъл, нямам такова видео, където да казвам къде работя. Аз затова реших да вмъкна в коя агенция работиш, да мога хората, които знаят, че сме седнали пак 4 различни агенции на масата и нищим общото добруване. Защото в крайна сметка някой да влезе от тук да се вземе 3 минути. Аз затова казах, нали, че това не е насочено само към брокерите, защото ти дори да си да произвеждаш, примерно, играчки за деца, ти можеш по същия начин да генерираш потенциални клиенти, както ти генерираш потенциални клиенти. Като си естествен, като си себе си и като просто като присъстваш там. То това е да им излезеш на хората, да им станеш интересен и те да се кажат, без какво занимава това? Виж, има и друго. Ако ти работиш посока да си естествен и себе си, ти ще привлечеш хората, да харесат това, което си. Тук го няма момента на подлъгването, нали, на фалшивата визия. Аз си го представях такъв, пък той не е такъв. Аз съм скоро имах такава случка. Обаждат ме са едни клиенти. Бюджет 400 000 евро за покупка на имот. Обаче, смисъл, 250 000 налични. Нетен доход, 5 цифрен. Смисъл, перфектният клиент. Апартамент с 2 спални. Обаче, който работи като брокер, знае, че тия клиенти ни казват, абе, искам просто да скупа 300 на апартамент. И заради изискванията им и филтрите, които прилагаме в търсенето, в рамките на първия месец, ние впадаме на 3 имота. И те казват, ние имахме различни очаквания от тебе, в смисъл очакваме да видим много повече имоти, към не знам какви са вашите очаквания за посредник. В смисъл все пак аз съм посредник, може да имам професионален образ някъде, обаче аз работя с позададени критерии и вие сте ми дали определена поръчка. Тоест въпросът е, какво искаш? Обем? Ако искаш обем, аз ще махна някой от филтрите и почваме в разговора, нали да се дигаме рамене. Ама той партер. Трябваше да има оферти. Разбираш? Така че това с очакванията на хората също оказва доста сериозно влияние и тук хората, които правят съдържание, те трябва да
по някакъв начин да се абстрахират от очакванията на хората. Защото, нали, много голяма част от нещата, които ни спират да излезем и да направим нещо адекватно, на първо място може би е срама. Какво ще кажат приятелите ми? Да. Сега ще ми се подиграват в махлата. Това и това. После ще дойде страха от хейта. Малема, те ще ми кажат, че говоря на меко, че съм дебел. После ще дойде, нали, това с очакванията. Ама аз сега като го направя пък професионално, с мен ще свържат някакви хора, които ще имат незнански очаквания, пък аз не мога да покрия очакванията. Вие всичките имате ли добри юридически познания, примерно? Аз смятам, че да. А адвокат ползваш ли въпреки това? Естествено. Аз също смея да твърда, че в последните около 2 години почнах да натрупвам супер много юридически знания. От началото малко бях несигурен в това и може би там ми беше най-силното притеснение, чисто юридически как ще се справям и с документация и с всичко, но в последствие натрупах много знания, но винаги има нещо, което не знаеш. И винаги имаш адвокат. Имаш адвокат, точно така. Аз все още не мога да кажа, че съм... Мен това ми е също много голям страх за професията. Като цяло това беше, може би, една от причините да се забавя с започването си като брокер. Имаш толкова много договори, ти трябва да променяш някакви неща и аз като не знам как да променя нещо, дали ще е юридически правилно написано, дали това въобще е важно да е юридически написано. Ако се стигне до него, дали ще е валидно. Да, да, да. И да. Това също си е... Поне, аз съм на 26, аз започнах на 23 и на 23 това да трябва да пиша юридически правилни изречения. И да знам дали точката, че... Ма това не е нашата работа. Да, това не е нашата работа и аз го осъзнах преди 2 години и от тогава си ползвам човек, който се занимава с това. Според мен клиентите не знаят кое е точно нашата работа. И те очакват изключително много голям обем от неща, които ние трябва да похванем. Но ние конкретно сме специализирани, ще го кажа по друг начин, в това да намирам имоти и да продавам имоти. Да. Мисъл, това е нашата главна и основна функция. Да създаваме предпоставки за сделки. Точно така, да. Тоест за купувача увеличава шансовете му. Да речем, ако ти си купувач, аз ти увеличавам шансовете. Ако самостоятелно мога да стигнеш до 2 имота, с мен ще стигнеш примерно до 4. Да, което прави сделката ти по-добра, защото имаш по-голям избор. Точно така. При продавача също, ако самостоятелно стигаш до 2 човека, с мен ще достигнеш до 4. Аз съм просто усилвателя на пазара. Как? Кой ще даде юридическата сигурност? Плащаш се на адвоката? Има, естествено. Ти не си адвокат. Естествено. Ти може да имаш някаква базова грамотност. Обаче счетоводни юридически съвети към специалистите, моля. Ние сме хората, които създаваме интереса. Хората, да. Които могат да направят добрата сделка. Хубаво е, нали, да имаш някакви познания и да можеш да даваш стойност в тази насока, което то неминуемо се добива с практиката и с минаването през сделки. Между другото, миналото година имах толкова много тежки сделки, тежки сделки, толкова много документации, че аз несъзнателно научих мега много работи. Мисъл, не съм искал да влизам в такава дълбочина на нещата, но те са едни делбина на имоти, те са едни откачени съседи, то са някакви голям щуроти и ти несъзнателно просто попиваш тази цялата информация. То не е, просто, тук... не е несъзнателно, по-скоро даже е много съзнателно. Защото ако ти искаш да си вършиш работа, качествено, ти неимоверно ще искаш да разбереш защо се случва така. Той показва това, че абсолютно искаш да си качествен брокер. Съзнателно е, напълно. Аз си мисля, че това с юридическото знание до голяма степен влияе и на хората, с които работят с теб. Защото аз ако кажа, че с нещо не съм запознат и съм по-окей да попитам примерно адвокат, на тях подсъзнателно им влияе, че всъщност те знаят, че има брокери, които знаят абсолютно всичко и не знам откъде е влезнала цялата тази информация, че един брокер трябва да знае и да прави от до всичко. В смисъл трябва той да пише договорите, той да се занимава с вадене на УВТ-та и такива неща, което до голяма част си е така. Въпросът е, че в мига, в който ти му кажеш, че ще се съветваш с адвокат, той вече мисли по малко по-различен начин. Да. И си казва, той явно не е чак такъв професионалист. Ами, виж, според мен тук всичко е въпрос на комуникация в самото начало на процеса. Откъде е дошло, сега ще ти кажа каква е моята логика, пък виж ми кажеш дали сте съгласни с това нещо. Всеки има някакви методи, с които печели клиентите си. И да речем, има хора, които печелят клиентите си с външен вид. Има хора, които печелят клиентите си с отстъпки. Примерно казваш, ще работя за 2%, за 1%, за 500 лева, ще му повозиш до училище и обратно. Да, точно. Хипотетично. Има хора, които
те не могат да дадат стойност по никакъв различен начин и почват да се правят на юристи, да вадят документи, да ходят. Абе, ти си брокер, бе, твоята работа не е да вадиш документи. В смисъл, плати си на един администратор или на един асистент, който това му е работата, и ти си върши твоята работа, именно да помагаш на хората да увеличават предпоставките, да правят добри сделки. Това е. И ако го комуникираш правилно в самото начало, че в процеса на ерикъв си етап ще влезе ерикъв си човек, който ти е бекъп, защото ти нямаш юридическо образование. Естествено. Колкото и през колкото казва си да минаваш, въпреки това ти трябва да се презастраховаш. И в негов интерес е да го има този човек. Според мен по-скоро би ти изиграл положителна роля, отколкото отрицателна. Напоследък. През здраво мислиш ти. Да, да. При психопатите, нали? Ама да, за тях няма какво да жали. Да. Просто много брокери наблягат на това, че са образовани във всеки един аспект. Преди да ви вкарам в темата с хейта, имате ли някакви забавни случки от социалните мрежи, в смисъл забавен опит? Забавен опит. При мене въобще не беше забавно. В какъв контекст да прелистя? Може и тъжен. Нещо, което би било смешно на хората или би ги да тъжим. Дай на младите, че нас по-старите малко по-бавно и върви мисълта. Аз мога да ви кажа, при мен е един от най-примерно... Не, той не мога да кажа най, обаче свърза с мен едно момче на 20 няколко години. И звъни ми и казва, здрасти, така и така, защото аз рекламирам услуга кредитно посредничество. Така и така, искам да имам 9 бързи кредита, които са 300% от нетния ми доход. Сега цитирам ви по спомен, обаче бяха няколко пъти нетния му доход. Тоест, ако ти нетваш 1000 лева, имаш 3000 към лихвари. Дай, вика, да направим нещо, вика, защото, вика, работа, вика, не се издържа положението по този начин. Викам, човече, нищо не мога да направя. В смисъл, аз и златната рибка да бях, пак не мога да направя нещо. Викам, трябва ти часовник нещо на времето да те върне на зарева времето и ти каже, не го подписвай. Това договор, ти е 500 лева, не ти трябва. Викам, това, което мога да дам като съвет, е да се стегнеш и от малкия към големите да почнеш да ги изчистваш всички кредити, защото те са много тегави лихви тия кредити. И това момче ми звъни след 3 месеца и ми казва, нашите продадаха един имот, вика, и заличихме, вика, всички кредити, вече нямам кредити. И аз му казвам, супер, стискай сега зъби, защото той пък беше и нов на работа, от 3 месеца беше на работа, към стискай зъби да станеш примерно на 6 месеца и ще си изтеглиш някакъв кредит да върнеш парите на вашите, нали, които са ти дали благодарение на продажбата на къщата. И след един месец ми звъни и вика, въй, човече, не знам какво се обърка, имам 7 потребители, 7 бързи кредита, става ери, какво си. Майко. Смисъл. И това нещо е една от историите, по които достигам, нали, през социалните мрежи. Сега колко още драматични такива има, обаче социалната мрежа е място, където като си активен, ти можеш да помогнеш на много хора, защото сега много хора примерно може да се пресмиват за много неща. Обаче едно такова момче да му дадеш съвет или примерно някой около него да го чуи този съвет, за мен е достатъчно. Преди ще се позволя да вляза в друга тема, защото исках още преди малко да засегна. Много е важно с каква кауза влизаш да правиш нещата. Аз и ти си писахме и нещо, което ми направи впечатление е, че си помислил още от началото по начина, по който и аз. Дори да можеш да помогнеш на един човек отвъд екрана ти, то успех за тебе. И когато тръгваш с тази наглас и с тази кауза, че ти искаш да помагаш, нещата придобиват много друга посока и много друг аспект от нещата. И... Нека продължим другата тема. Просто как да го кажа това нещо, защото и друг колега сутринта ми каза, замислям се много къде е тънката граница между това да манипулираш един клиент, да стигнеш до така степен, че да го манипулираш. Какво ще рече това? Аз му обясних, че ти тръгнеш с нагласата да му помогнеш на този човек, истински, мисъл отвътре, емпатично да застанеш пред него, да чуеш казуса му, да разбереш какво желая и да му помогнеш истински, да желаеш да му помогнеш, ти няма как да го манипулираш за нещо. Не може да достигнеш от тази степен да се чуеш дали е манипулация или е услуга. Те манипулацията, като излезем от лошата конотация, аз смятам, че е нещо добро, защото ти като ти идиш на лекаря, като ти каже, че трябва да ти прави операция, той те манипулира да направиш нещо, което ти не искаш. Обаче факт. Просто той ти слага достатъчно причини на масата, за да предприемеш действие. Така че ако ти трябва да... Твоя клиент трябва да предприеме някакво действие, което е за негово добро в неговата сделка и ти можеш да го аргументираш по логичен начин и това е така. Аз не смятам, що манипулацията му е нещо. Това въобще е манипулация ли се говори?
може да бъде разгледано като манипулация, защото нали, аз благодарение на аргументите си ти давам причина да предприемеш някакво действие. И ти предприемаш действие, някакво действие благодарение на мене, не знам дали се води манипулация. Обаче за мен смисъл граничи. Така че манипулацията може би по-скоро я правят уния хора, където струпват по 30 човека в един и същи час на оглед и казват който първи фърли парите, той е, защото е сега, ей, уния, които са след тебе, виж ги, броят, да, броят, да, капарата, броят. Да, да. То манипулацията според мен е малко е в симбиоза с лъжата. Мисля, ти за да манипулираш някакъв по неправилния начин, ти трябва да го изложиш за нещо. Да. А когато ти застанеш срещу него и му кажеш истината и му кажеш, пиче, ти ще загубиш пари, ако продължаваш да рекламираш имота по този начин и аз мога ти го докажа защо, това не е манипулация за мен. Мисля, ти му казваш правото в очите и ти му желаеш доброто. Искаш да му отвориш очите. Тук за мен не говорим за манипулация. Да. Та за такъв пример аз да върна в темата с забавно тъжните моменти, защото примерно повечето хора си казват, нали, бе, какво сега, като почна да взаимодействам с тези хора, какви ли са последствията. Вие някога притеснявали ли се, примерно, че те видят в магазина и ще си сложат два плесника? Да, мен ми се случва. На него според мен най-добър. Да те бият ли? Еми, това е много нелепа историята, не са ме били. Просто бях... много нелепо. Да. Някой беше платил на някой да ме удари. Удариха си ме. Значи човек си беше поне, не знам, два пъти колкото мене. Удари си ме, как си да? В смисъл, да, хубаво си ме удари. Не паднах, учудващо, да, и за мен и за него. Само където не му върнах де, аз се зачудих какво се случва. В последствие, нали, се стигна до камери, защото аз викам, сега това няма да го. Да. Как? Да. Така идва някакъв и ме удря просто. Взехме камерите, вижда се как някакъв му плаща 200 лева, след това отиваме при това, който е платил 200 лева, той каза, знам това момче, много ме дразни, без въобще да ме познава, без да ме виждал, без да че говори за мене, дава 200 лева. И мокната мафия, ге Коста. Каше. Но това, което, в смисъл супер нелепо, извиняваха ми се примерно 2-3 месеца напред и двамата, защото аз... От страх да не ги съдиш, аз като, аз си мислех до последно, нали, това да го направя, да, защото са, това е супер. Аз не може да ми го побре главата, че има хора, които биха направили нещо такова. Смисъл, не знам, да, как трябва да мислиш, за да... Уди. За, да, това е много нелепо. Но това, което напоследък ми се случва и мен много ми влияе, че ми звънят хора, защото като напиша Александър Мачев в Google, да, излизам на първите две страници. Да. И насякъде ми има телефона. Да. Звънат ми и ми казват, продавам еди си какъв апартамент, еди си къде, давай да се видиме направо. И аз съм супер, добре, ще дойда, няма да съм подготвил пазара на анализ, нищо, идваме на среща, там всичко ще направим заедно. Отивам си на среща, няма никой, звъня, да, да, е, сега тръгваме, идваме, закъсняваме малко, няма никой, аз си седя, виса си, примерно по 20-30 минути и осъзнавам тогава, че всъщност никой няма да дойде. Това го правят колеги. Сигурно. Не знам дали са колеги, ако са колеги ще е още по-смешно. Това го правят колеги. Едно време като надразниха тия шанаджиите, които пускат оферти за частни лица, редовно им оговаряхме огледи на адреси, които ги няма. Еми, няма да му пускаш на твоите оферти. И ние бяхме такива келешна по 26-7 години и постоянно се заяждахме. В смисъл, си казвам, няма да пускаш на оферта ли? Е, сега ще видиш какво става. Обажа му за друг телефон, ще може ли оглед взели кой си апартамент, примерно по някаква оферта, ма тя е няма, му е, да, страхотно идвам. Това е по-гадно, защото ангажираш и продавача. И също идва. Е, ние тогава работихме найеми. Ясно. Да, да, да. Найеми бяхме, пък и в крайна сметка продавача си отваря очите с къв брокер, да, се фаща на работа, разбираш. В смисъл, това си е чисто професионално, обаче според мен е по-скоро колеги от завист, че изкарваш пари благодарение на социалните мрежи. Та не знам, в смисъл, готов съм да ги преглът на тия 20 минути, в които ще чакам, ама... О, да. Няма да отиш, да. Мене, знаеш, сега се сетих нещо, което може да е забавно. В началото, като почнах да правя страницата преди години, и аз тогава тагвах Десо. Ти я правиш вече поне 8 години? О, даже май 10. Бая време. Аз даже наскоро са, мислих, първите ми меменца са... Първото меменце е Хана Спарух ми възлага да намеря парцел да устрои държава. Да, 10 години се занимаваш с нещо много. Стъпоти ли? Да, много е трудоемко.
И в началото почвам да лансирам Десо, значи пусвам меменцето отдолу с личния си профил. Ей, Десо, уби ги това, онова. И започнаха да му пишат хора, много си голям, много са кепи на страницата ти. После пък като изпукам някой колега от друга фирма, почва да му звънят на него. Аре, бе, брат, сваляй го, той стие, той ли му... Ама аз не съм аз човека, бе. Един път се беше случило, бяхме пуснали някаква картинка, във Варна, мисля, че в траката, някаква къща отвънка, някакви имотни измами. Някои деца му взели имоти, отвънка си ни спрейове, това мошенници, не знам какво беше писал, много, много тежки работи. И съответно, пускаме го, той е вързан с недвижимите имоти. Намират му номера, ей, свали това, нас тук ще дойде, ще се разправяме, това е ни заплахи. Десо вика, не съм аз, бе. Абе, как да не си тук, всичко съзнае, че си ти там пишеш, си те хората проверили, а де съм го послал на всякъде. Този вика, аре, бе, свали го той, свали ги тези неща, хората звънят с да, нали? Тъпо се получава, че изземи от рамките на смеха. И както и да, но направи го него лицето на недвижимите имоти, доста години. Съхилихме, да, ме така. Е, това е било брутално. Другото, в София, като стъпахме тогава, много ми помогна страницата. Аз мисля, че при съм окал, бе, искаме да уредим оглед, има фирми, знаеш, че не работят с колеги. И колежката не може да свържи, не може да свържи, не може да свържи. Накрая той явно е записал номера и към чаваш се обаря. Ало, викам, звъня и викам, здрасти, здрасти, викам, от Lions Group се обаждам. Lions Group ли? Викам, да. На Десо фирмата? Викам, да, познаваш ли го? Не, ама ви знам, страницата е много съхиля с вас, братле. По принцип не работя с колеги, ама вашива допусна. И направихме сделка. Ева. Да, човек. И аз ще се представим, че съм там вече. Шкава, аз съм от Lions Group посетил. Е, такива глупства. Аз се сетих за една история също. Имахме коледно парти в офиса. И по принцип, защото си пия и сега някак се прибира до Перник с колата и предимно си взимам жена ми. Има, ама не трябва. Да, да. Право си, винаги има начин. И си взимам жена ми да ме вози и тръгваме си от офиса и аз съм така в колата и пътуваме, минаваме Люлин тунела и решихме да идем в Макдоналдс. И завиваме надясно и опа, една патрулка. Викам, гледай са, сега ще ни спрат, сигурен съм. Караме. Айде палката. Голф ли карате? Не. И спират ни. Добър вечер. Документи за проверка. Всичко изрядно. Сложил съм си колана. Няма за какво ме барнат. И даваме си личните карти с жена ми. Отиват пичовете и гледам, седат 15 минути, 20 минути, 30 минути. Викам, какво става ти? Нещо намериха ли? Викам, което аз не знам. И идва там един и подава ни документите. Вика, господин Първанов, към много хубави видеа правите вие в социалните мрежи. Имате ли нещо да продавате в гостин, бро, че съм оттам? И почнахме да си лафиме за това, за имоти. Викам, не, викам, да, аз не работя, викам, гледам предимно тук областите около центъра, така и така, така и така. А, добре, викам, ако има нещо, знаете, препоръчате ме 10% за вас. Викам, всичко е 6, комисионната. Да, там трябва авансово да си платиш процентите. Да, според мен там трябва. Аз имах всичко с полицай. И слизам от метрото на една метростанция и гледам от друга страна, полицай само прави така. И му върна в детството ми. Викаме, само тогава ма генаха последно полицията, така, по този начин. И тръгвам, аз си виждам човек ма гена без да се откъсва и върви с мене. И аз излизам и той излиза. И аз се правя, че не го виждам. Вие вика различния брокер ли сте? И аз викам, не, че се казвам приятно. Показва, че се интересуват инвестиции, обаче има наистина така много такива ситуации, в които сега се чуеш за това ли ще му спре, за нещо друго ли ще му спре. Сега примерно ти не си предполагал, че те разпознае в голфа, в колата. Въобще, ти смисъл, той ми свети с мен, ще вика, о, господин Първанов, много хубави видео качвате в интернет. И аз съм такъв, брат, ти сериозно ли? Да, в дискотека ми се случва това. В дискотека идват примерно двама-трима, значи последния път бях преди една седмица на дискотека и в тази дискотека за един час събрах 7 номера на продавачи. 7. В дискотека. Всичките се запознахме в туалетната, защото имаше опашка от 10 човека и всички чакаме. И те, ти не си ли това брокерчето от TikTok? Викам, и аз продавам апартамент. 7 контакта за една вечер от една дискотека. Ако жена ми гледа видеото, почвам да ходя по дискотеки. Така, в Америка така правят всичките.
Значи те си имат определен ден, в който излизат по барове, по ресторанти и контакти, социализиране. И тук имаме такъв ден. Вие не знаете ли? Събота. Не, дена, в който правим подкаст на живо. Да, да, за мен. Това е... Да, то е различно. Да, това е... Аз съм, виж, направил съм ежемесечен отдушник. Обаче там е забавно, като спрем камерите. Да. Знаеш, го правите в заведение, където... В Наргиле бар. Да, в Кайро. Да, в Кайро. Ние сме нашия офис от среща. Да. Аз наскоро разбрах, че си в... Аз от Кристина си купих апартамента. Има един наш колега, който ти е голям фен. Да, той беше последния път. Да. Той носи кефи. Вика, хайде. Той само ни надъхваше. Вика, давай да ходим, давай да ходим. Няма да се чудите, сега на 26, смисъл, не знам зрителите кога ще го гледат, обаче на 26 март сме с Юли Тонкин, да, той ще говори за неговия опит с имотите и хората му задават въпроси, а след това сме сега с... Сега подготвите повече сепарет. Да. Ще има хора според мен. Ние ограничаваме бройката на продадените билети. Да. Аха, ясно. А след това сме с съседен, ще си говорим за Fix and Flip, който иска да му задава въпроси на тая. В смисъл, за този тип инвестиция. Да. Лично за мен там най-якото е като изгасим камерите, защото там, нали, забравяме кой откъде е, колко готин е там, спочваме по едно наргиле и почваме да се казваме истинските глупости, които ще ги кажем като спрем камерите. Да, това е супер идея, много е добре. Готин е. Нетворкинг. Там продаваше не срещаме, обаче там създаваме взаимоотношения с колеги. И те колегите са също толкова важни. Да. Важница, да. Ти каза нещо много интересно. Аз на събитието още я зачекнах тая тема за тебе и за жена ти, че ти я ползваш за черноработник. Може да се каже, да. Какво може да се каже? Возите, оправите видеята. Откакто я включим, удигна и рейтинга. Да. Ти остави. Аз на Брокер Про, моля, виж, там той с едно момиче там нещо си говори. Викам, това ли е жена ти? Не, това не е жена ми. Това е. Викам, това да го режем, да не го режем. Иво го е оставил във филма. Видях го. Жена ми обаче не го е. Точно да, в този момент ти казвам, че ми заходи туалет да превъртя 15 минути, нали? Колко ви струва на месец съдържанието? Може да казвате в абсолютна цифра. Примерно може да кажете в 4 цифри. Във време. 4 цифри, защото 100% или като брой хора, които ангажирате в създаването на едно такова видео. Защото, примерно, аз ползвам услугите на 3-4 човека, за да мога да ми помагат. Примерно, момчета ми помагат с производство на подкаста, имам други хора, които ми поддържат сайта и част от социалните страници. Така че аз имам доста хора, на които всеки си плащам различни пари, обаче това не е... За да изглежда професионално, трябва да го прави професионалист. 100%. Да. Така че... Да. В смисъл, при мен случай е ясен, аз не давам нито една стотинка. В смисъл, при мен всичко е. Ти си плащаш по друг начин, на това. Шанти, обувки. Да, аз си плащам по друг начин, така че. Да. Но чисто времево, както каза Алекс, там вече мога да се разпростирам, тъй като за нас времето е пари, както знаете, за всеки един от нас, и ние си ценим времето. Наистина ми отнема много време да премислям точното съдържание, което ще поднасям на аудиторията ми, тъй като с подобен тип видеа всичко трябва да е много синтезирано, точно и ясно, в точната минута, в точно конкретния момент, така че да може да се... Да влезе в съзнанието на хората и да го запомнят. Мисля, при мен по-скоро времето е много ценно. Да. При тебе коя е спецификата? При мен аз ползвам хора единствено за надписи. Да, субтитри. Да видите, да, субтитри. Да. Само това е единственото, може би, тъй като аз съм бил монтажист по телевизия. А ти самичък си ги монтираш? Сам си ги монтирам, защото дълго време съм бил монтажист на новини, в различни телевизии и реалитита. Графичен дизайнер съм завършил. Защото ти имаш много готин монтаж на видеоци. Монтажът е изцяло мой. Аз монтирам, значи има едни YouTube видеа, които са откакто съм на 16. Тогава тръгнахме да ставаме, решихме да ставаме известни влогъри. Супер кринч видеа. Яко простотия, не мога да намеря паролата на канала, за да го изтрия. Докладвай го, че ти е направил по-шифт. Така че аз монтирам от много време и самите видеа сам си ги монтирам, всичко. Сам си снимам, сам си монтирам. Единствено ми отнема време да стигна до имота и да го заснема. Да. Всичко останало го правя аз. Вече по-професионалните видеа, които са в YouTube, там си имам звукар, оператор и монтажист. Да. Но аз спрях да ги правя от може би 6 месеца не съм правил.
Така че и на мен нищо не ми коства, освен телефона, който е колкото е на кола. Да. А колко би струвало някой, да наймеш някой, който ти ги монтира по такъв начин? Защото нали, тук ти си даваш много... твоите усилия, обаче аз примерно, не знам, само монтаж, примерно да изпратя на някой 5 кадъра или 20 кадъра и да му кажа направи едно видео, обаче не знам дали той ще разбере есенцията, дали ще хване есенцията, и, която искам да му зависи какво искаш. Аз има хора в момента, мен ми пишат на ден по 9-10 човека, които ми предлагат монтаж. На тези 9-10 човека те взимат по максимум 20 лева за монтаж. Обаче те не монтират. В смисъл, да. Те просто залепят кадрите и става ужасно. Това, което може да си го направиш с кепката, ти сами чака. Да, може да си го направиш сам. Може даже има вече програми, които сами ти правят видеата. Ако искаш хубав монтаж, който да схване окото и да бъде лесен за гледаем и интересен, тогава вече струва пари, ама както при всичко. Всичко хубаво струва пари. Аз затова не разбирам хора, които искат да снимат имота, продават имот за 2 милиона и плащат и ги и ме кофти да платят 100 лева за фотограф. Даже 100 лева им е много. Значи аз ако продавам имот за 2 милиона, моят фотограф за този имот ще ми вземе примерно 500, 550, 600 лева да го снима само снимки. Виж каква хубава тема сложна маста в момента. Тема, която е извън разговорни, обаче много хора казват, нали, каква е разликата между апартамента 100 000 лева и апартамента за 2 милиона. И аз, нали, в повечето случаи им казвам, нали, първото, което е, основната разлика е в рекламата и в броя хора, до които аз трябва да достигна. Защото за апартамента за 100 000 колко човека има, а за апартамента за 2 милиона колко човека има. Но по-малко. Ти колко пари ще похарчиш? По какви канали ще ги изхарчиш? Е, ти самича каза, че само при заснемането имаш няколко пъти разлика. Заснемането е толкова важно и смисъл не знам колко от вас всъщност, тъй като съм бил фотограф на имоти да. преди да стана брокер. То се на 20 години видя ли колко работи изброи? Да, аз съм малко бях джоб хопър. Доста бях джоб хопър. Като цяло започнах страстта ми за имотите беше като бях фотограф и ходех с един конкретен брокер. Мога да му кажа, трябва някак да му кажа. Николай Торлаков се казва от First Estates. Той ми е направил всичко дължа на него за това, че съм брокер. Той е уникален човек. И му снимах имотите малко по-професионално. Сега не мога да кажа, че е напълно професионално, даже долната граница тогава бях, но разликата между снимки с една камера и една светкавица и снимки с... значи, те се правят бракетинг, се казва, цвета на отвънка трябва да е равен с светлината вътре. Има толкова много неща, които трябва да се направят, за да излезнат снимките перфектни, но си струва, смисъл, пак казвам, комисионата за 2 милиона е... много, страшно да. Много. Едни 500 лева за тия снимки нищо не са. Да. Така че трябва да се инвестира в това. Аз нямам имот смисъл за продаване, който последните години не съм работил имот, който да го наснимам с телефона. Примерно всяко е за някой найем, ще го нацъкам с телефона. Не знам какво стана с носа ми, почнах да говоря на носа. Ако е за такова, ще го нацъкам с телефона за някой найем. Обаче за продаване за мен не е сериозно. В смисъл трябва да имаш професионална опаковка на продукта си. Зависи, аз имам имоти, които знам, че ще се продадат много бързо и... даже не стигат до реклама. В смисъл, аз снимам ги с телефона, изпращам ги по групите и имота заминава. Да, да, да. Но нещо, което знам, че ще се задържи на пазара, защото малко са хората, които ще купят нещо такова. Високия клас винаги са така. Да. Темата за хейта, нещо, което отказва повечето хора. Като изключим, това с тебе направо ме шокира. Аз не вярах, че може да се случи нещо такова. В смисъл, винаги съм си мислил, че хейтера е човека, който е зад клавиатурата и само там е мъж, даже аз някой път е така доста си ги прикамвам хейтерите по... И аз ги прикамвам. Да. Може да съм отговорил... Някой ти е вързал. Да, някой, защото аз понякога отговарям много... Да. Много гадно. Може да съм отговорил на някой по... виж, вече почнеш по-софт. Аз вече не отговарям. Да. Получих 4 страйка и от тогава спрях да коментирам. И мене съм на страйк. У мене колеги главно, като ги дисна. Ти хубаво ги дисваш, то за това. Тегаво, селската. Хейта, причина ли е да не го правиш? И причина ли е да го правиш? Защото аз вече разпознавам колеги, които пък целенасочено го търсят. Кой ли е този? На тях им харесва да са мразени, разбираш? Да.
Аз, примерно, тая роля не мога да вляза в тая роля и ми е много странно, обаче сега не тъли мразът, не полагаш ли усилия да дразниш хората, значи сега едно, че не е минал ден. И, примерно, вас, тебе, хейта, как ти се отразява? Няма дразника цяло, смисъл... Отговаряш? Да, натоварвам се. Ние, то виж, той е до темперамент. Да. Той е като живота го приема, аз пак го приравнявам до той какъв човек си. Сега не мога изляза вънка и да някой почне да ме нарежда и да не му отвърна. Аз го приемам както съм възпитан, нали? Като си мъж, да. Заставаш. Сега, да, нали, повечето казват, не го приеми това. Или си много възвишен, такъв някакъв, който аз признавам, че много на моменти не го владея. Или просто го приемам, че си пуси. Да. Но аз по също се драча. И тук зависи наистина как отговаряш. Да. Сега аз смея да твърдя, че аз много добре владея ирония и мога да те завъртя и да те злепоставя. Нали? Но то пък, аз го казах и на конференцията, почваш да го приемаш като някакво спаринче такъв. И го приемам наистина и го казвам, че във времето съм имал такива ситуации, в които наистина са драчи с някакви хора и накрая спора повечето пъти, поне при мен, приключва с някакъв респект. Все едно, виж, хората, и аз също съм го правил, хората гледат някакво твое видео или ти гледаш някакво чуждо видео и обикновено някой казва нещо и ти го заяждаш за това нещо, но това може да е с цел да те проверя реално колко ти е багажа. Велизар много хубаво казва в началото, всеки трети почна. Мен ми е най-ми е смешно, когато видя колеги, които са откровено абсолютни мошенници. Все едно да ми говори, правете, работете ексклюзивно, бъдете, интересувайте се кой кой ви говори. Абе, чакай малко, е. На такива ти пиши ли му долу, ти ли го даваш, то съвет, бе. Да, и си представям, че ако съм клиент, най-нормалната реакция е да те проверя. Някакво момченце си цъкало някаква игра, но той е бил брокер. Ще го тестваме, защо да не го тествам? Ти кой разбираш, че имате? И той, когато ми покаже, че има знания, кае ебала, това момченце, разбира ги. И ще го респектна, ще кае ебала. Да. Нали, от всичките лоши, той става. Ти не си типичният, да. Хейтър. Нали, но пак ти кажа, да, има някои, които са гадни такива. Те са. Не, вчера някой ми пише, защото, нали, пуснахме от конференцията там, където излязах и ги взривих общо взето, държейки са като гамен. И отново ми пишат, то селянин, да, то с не трябва да се обажда, меко говори така, плешив. Къде го пишат това? Да, това на подклипа. В TikTok го пуснаха моите в нашата страница. Добре, защото в моят клип няма такива неща. И гледай сега, брат. Нарежда ма някакъв, гледаш Моника, спагетката 12. И добре, за кого говорим от така нататък? Та, може да говори за пенис с 7 сантиметри. Примерно. Но хейта... Не да знам, човек. Аз се паля. И отвръщам. И аз някакво. Какво ще стане? Поспрашвам. Ще ли дам страйк? Но... Аз го приемам по-скоро, като видя хейт, който е насочен към нещо, което разбирам чисто професионално, го приемам малко като възражение. И едва ли не го приемам като оборване на това възражение. И чисто по много професионален и смирен начин се опитвам да отговарям по такъв начин, че този човек да разбере, че не е прав. Аз ти видях скорошните видеа, където се опитваш да отговориш на един, който аз... Значи за мен беше странно, че директно си го направил, защото той то човек, какво ти да му кажеш, няма да го разбере. Да, това е нещо, което ме не спира. Е, това е нещо, което ме не спира. Еми, то като той постоянно, като един човек ти сипва, ти осъзнаеш, че не можеш да го обориш. Въпросът е тук да се възползваш от алгоритъм и да продължаваш да правиш видеа или да отговаряш коментарите за мога нещо да възпроизведеш, което е адекватно и позитивно в тази ситуация. Иначе от хейта, аз съм забелязал, че колкото и каквото и да правиш, си викаш, мен в хейта не ми влияе и си какво е си що. Значи като си отвориш телефон, като видиш и педерас мръсен, аз ще дойде, ще те пречукам, ще намеря вас къде си и ще те удуши някакви такива работи. Мисъл, то това не може да не ти повлияе, поне за нас част от секундата на това. Значи трябва да си бетон, как ти казваш, да си толкова духовно висен, че да не го поемеш въобще. Или това нещо. Ако си от Сливен му отговаряш, ила, ила. Или от Варна, ила, ила. И вкараш и някакъв псовня. Да, но хейт. Аз знаете ли какво е, да споделя, хейта, кое ми помогна много да се справям по този начин и може би сега ще отговоря, че
защо казах, че е като спаринга? На времето, когато бях млад брокер, когато получавах много възражения и съм стигал до извода, прямо с купувачи, защото те са най-хлъзгави обикновено, знаеш, има по-голям процент от тях несериозни, и си казвам, окей, ти ми губиш времето, аз каква полза, вероятно няма да имам сделка с тебе, той е повече от ясно. Аз мога да тренирам върху тебе. Да, нали смисъл, ти си ми изгубил времето, дай аз малко да потренирам поне върху тебе. И почваме с цъкаме възражения. Аз му казвам нещо, той почва, аз няма кого загубя, мога да си изтегля максимума. И възраженията си в моята глава е нещо подобно. Аз няма да, вероятно ти си ми тръгнал от типа на ЕП, аз не знам си какво, ясно е, че ти не аз ставим най-добре. Това знаеш какво ти правя с майка ти, ако се закова, аз пе***сиш съм, бе. И почваш. Което ето той каза, аз се опитвам професионално да отговоря. Може да не успее, но при някъде ще се случи. Но той си тренира разговора. Иво, имам един въпрос. Да. Тук моля само да снимаш времето и това, където казахме за хората, които са от тия шарените, да го... да му сложиш някакъв ефект. Да не от някоя организация. Това може да не го изрязваш. В смисъл, мога да си го оставиш. Шараните ви. Да. Това, защото ги вкарахме тази дума няколко пъти. Добре, ще бъдем камера послагаха патенца. Не, просто тази конкретната дума не да кажа, тия са някакви хомофоби. Да. Нещо е такова закачливо. Той го каза един-два пъти, аз го казах един-два пъти. Това мога да не го изрязваш. Много се смях ни. Силното ще го държите го после, но след конференцията, като си правим разбор, като се разправихме разборката след това как имена конференцията и Георги Павлов взима думата и ма порица. Тодоре, да знаеш, един колега ми каза, броих му на Пастърмаджиев, каза 38 пъти думата гъс. И аз така, виж, кога питаш, по принцип са малко. Повече бяха, честно. Това, няма смисъл да го режеш това, защото това си е живия живот. Да, само ще маркираме там шарените. Окей. Okay. И така. Иначе аз за хейта, аз го приемам, както казах, на Broker Pro. Една от най-големите ми сделки е, човек се свърза и каза, искам и на мен да ми хейтят къщата. От този ден хейта за мен е плюс, положителен. И аз получавам много кофти коментари, явно съм станал малко по бетон. Да, не ти да, пука. И гледам ги и не мога да, въобще даже нямам енергия да се. Аз на твое място просто бих им писал, виж сега, просто не ми праща никой. просто не. Аз вече съм подготвен. Напиши каквото искаш. Хода на бокс, хода на ММА и откакто този двуметровия не ме свали, аз тогава се чувствам малко безсмъртен. Аз на твое място бих се взел нещо за самозащита, което би оплашил някой. Сега хова по дискотеки с човек. Знаеш колко хора приемат 50 лева, идват и седат до тебе и нищо. Охрана. Да, 50 лева, големичко и... Да. Бро. И на всичкото отгоре аз не го правя, защото това ми се е случвало само един път през цялото време. И може да се снимаме, снимат се с мене. Може да кажеш, искате ли да видите как изглежда най-хубия брат. Да, нон-стоп това ми се случва и е супер готино. Това е нещо, което според мен никога няма се случи повече. Да, но когато флеш с охрани, всичките са толкова шоко и почват да разпитват, снимат кой е този, кой е ония. И това е, може би съм го направил чисто... Имиджово, да. Нали, първите пъти си беше чисто... От физически страх, да. Обаче в последствие стана, че почнах да се виждам по сторите. Значи като влезеш в дискотеката, да видиш сторитата с тага на дискотеката и всички са ме снимали и какво става тук. Като е, си са забавно. Не го правя всеки път, правя го само когато съм сам или с още двама човека. Интересно е, да. Селебрити? Да. Интересен подход да се привлича на аудитория. Да, не, аз гледам много. Виж колко много пластов е. А сега, ако не ги беше казал всички тия неща, ще ли го познаеш от тия всички? Не. Ти минимум виж колко неща е работил, където казваш ти до 23 години. Да. С 30 годишен трудов стаж. Да. Ето е готово. Искате ли да дадете по някакъв съвет или в смисъл преди да сложим края на подкаста, нещо, което според вас би помогнало на някой, който влиза сега в този кървав океан, наречен социални мрежи, защото всеки е там, всеки пуска имоти, ръси мозъци, подкасти, някакви, мисля, че мога да прави от Сливен някакъв. Примерно, нещо като съвет или примерно не прави това или по-скоро не се отказвай заради това. Вижте, аз бих казал нещо...
И почвате ли да усещате, че това първо думата стойност ме супер много почна мадраз, защото всеки почва да употребява за щяло и не щяло. Второ, това бъди естествен е готин, обаче забелязваш, че то почва да се изтърква под някаква форма. Имам някакво такова усещане, човек. Това е така, защото че всеки за почва да се държи като гъс и... То като дума се изтърква, обаче никой не може да бъде Тодор човека. Сигурен съм. Въпросът е друг, да имаш... Да напипаш или не да напипаш, по-скоро преди да почнеш да го правиш, малко да седнеш и да помислиш, да потърсиш нишичка, да потърсиш есенцията, същината на това да си естествен. А можеш ли да намериш тази нишичка? Що да не можеш, човек? Всеки си има някакъв, всеки си има за който идея. Всеки си има нещо, да. което е индивидуално, което наистина те показва. Освен, че си Тодор човека, на кой точно човек Тодор си? В смисъл, кой точно си? Всички сме човека и може сме гамени или може сме... Той са някакви... Ако го приемеш като някакви общи стереотипи, този е сериозният, то се лигавето, то се... Те обжидат са 4-5 персонажа. Приеми го като на дяволото имаше 4-5 героя, нали? Нещо такова беше. Или другите сега, таки. Те са човека, за кого говорим, нали знаеш? Ебе, дявол. Такие игри, дето създаваш герои. Имаш 4-5 основни героя, обаче всеки го развива по различен начин. Кой по-точно е твоят тип? Аз така почвам си го обяснявам. Между другото, мен е много, през игри много неща съм си обяснил за бизнеса и някой ден може да направим гейминга как помага на това. Асоциация. Той е супер яко човек, да. Ама ти този персонаж го развиваш според мен в последствие. В смисъл не може предварително, както се случва в игрите, да си избереш аз съм магиосник. И това ще прати. Започваш без да имаш някакви очаквания и в последствие вече си разкриваш и характера. Да, както казва, той излизаш с едно лице, после надграждаш и показваш различни нюанси от себе си. Аз съм се много променил, да кажем. Аз моите видеа първоначално, когато започнах в TikTok, са ужасни. Даже не искам въобще да скровам толкова надолу, че да ги видя, но в момента съм много по-адекватен даже. Чисто, нали, започнал съм да говоря по-правилно, гледам да се изказвам без да казвам въпреки че постоянно го правя, но... Може би социалните мрежи в момента ме развиват като личност. Те първа. Не знам в коя насока. Аз ако трябва да дам нещо, което да си вземат хората. Много ме кефи. Това исках да ти го кажа 100%. Различния брокер. Винаги съм толерирал хората, които се опитват да направят нещо различно. Винаги хората, които са се постарали да направят нещо автентично. Мислили са го, накрая са го създали. Аз съм за това хората да бъдат автентични. Хората да дадат нещо, което никой друг не го дава. Или да го покажат в някаква различна светлина. Защото това, което си говорихме с три причини да не продадеш така имота си, ами отиди в имота и покажи някакво действие, покажи нещо, което се случва, за да се достигне до тия три причини. Направи нещо различно, по което да хванеш аудиторията, така че си каже, вау, мисля, то пич. Той не е като нещо другите. Друго, да, не е като другите. Защото копия постоянно има. Аз като направих различния брокер, защото аз винаги съдържанието, което съм правил, е гравитирало в сферата на това да помогна на клиента да осъзнае, че има нужда от личен представител. Че той печели от това, когато има личен представител. И свикам сега, ако направя подкаста на личния брокер, ще е странно. Викам, ще го направя подкаста на различния брокер, ще е двояко, ще има заигравка с думата. И обаче това си има и неговата не толкова розова страна, или пък може и розова да е, защото някои колеги са накръстили нещо различния. Да. То това е яко писал да ти кажа, че си различен, според мен си е чисто комплимент, брат. Ти са в шарения спектър, съм ги сте различния. Добре, там е. Да, малко е трич. Така че, обаче това пак смисъл бе готино. Всичко е. Аз много се радвам, че почнах да правя някакво съдържание в социалните мрежи, където казваш, аз приема първите ми клипове бяха от колата и много голяма част от колегите ви, като седим гледаме, примерно ти караш някакви павета, телефона правите. Смисъл, обаче, като виждаш примерно, че въпросът е да анализираш това, което правиш и да помислиш как мога да го направиш по-добре. Ето е, ще отговаря на неговото. Ти наложи стереотипа брокерите да се снимат от колата. Еми, братле, сега като се отворя и всеки
Аз от 2014. А това Гранд Кардон го е наложил. Мене ми каза, 2014 година почнах да снимам от колата. Yeah. И карам и примерно тогава разказвам някаква ситуация, защото ние по цял ден сме в ситуации и аз случвам ми се нещо. И слагам телефон и казвам сега, примерно бяга в Ерик Пас, срещата, клиента направи така и така и така, случило се Ерик, какво си, ако не искаш такъв резултат, искаш по-добър резултат, трябва да направиш това, това и това. Е, такива видеа, примерно между 3 и 15 минути като време траяне. Нали, ние сме по-възрастните и по-дълго време може да се задържаме вниманието върху едно видео. И един приятел вика, ти на Гранд Кардон ли се правиш? Викам, ко? Викам, на никой не се прави. Викам, той вика, прави такива видеа от колата. Това, това. И, много има сравнения, много сравнява. Да, да. Ма то е готино, това аз обичам да ме сравняват с някакви хора. Да. Въпросът е да си намериш това, което и да си постоянен. Защото да. Не може да направиш. Аз, примерно, той казва, аз 8 месеца, примерно, правих съдържание без никакъв резултат и, примерно, имах пикове, спадове и така нататък. Аз направих 20 епизода на подкаста, като всеки епизод в подкаст се гледаше от 200 човека. В смисъл, 200 гледания имаше. А кой колко... епизод е? Това е 80 и някой ден. Значи те казват, че до 30-ти епизод, ако оцелееш, няма да спреш подкаста. За всеки един... Продължиш ли след 30, подкаста ще си оцелее. Да. Така че добре, минал си 30. Мене като ми казаха, защото на 21 приятел вика, има ли пари от подкаста? И аз викам, не. Гледат ли го? Викам, не. Харесват ли го? Не. Не правиш пари, не го гледат, не го харесват. Що го правиш? Викам, ви сега, ще направя 100 епизода и ако работата е същата, викам, спирам. И тогава седнах, постоях, гледам го. И по-един такъв черно-бял сивичък стоеше и направих някои промени, без да променям съдържанието. Съдържанието е едно към едно. Само начинът, по който изглежда. И си говорихме по-професионалното. Да, по-професионалното. И сега хората, да, току-що Велизар ми помогна да направя 20 000 последователи. Не, че преди това не съм го следвал. Да, да. Просто го последвах. От още един профил. А я само да питам нещо. Ти като кога промених, самата промяна, много ли нещо промени или беше цъкна леко една настройка и самия резултат се изкриви, стана много по-добър? Качеството на звука е начинът, по който изглежда студиото. Мисъл, като само това. Подобрение не е кой знае колко, не е много по-скъпо. Не, не. Обаче ефектът е коренно различен, нали? Космически е. Не, говорим за това, виж като се завърнем към бизнеса ни, как и ни леки промени на настройките обаче променят цялата картина. Искаш да ти кажа при мен кой буквално беше геймченджер? Да. Okay. Едно е, че аз с идеята с Анцука беше доста отдавна и тогава снимах в TikTok, между другото в TikTok-а ми, TikTok-а на жена ми, защото то вече си ги сменихме малко, имаше някаква игра. Кажи ми, TikTok-а ви общо беше? Беше, да. Беше TikTok общо и снимах балканския баща, нали, как действа той, как действат по принцип тези другите, нали, европейските. А, той е такъв сърбен, мое. Много е голям. Да. Ама идеята ми беше, не знам дали беше тогава заимствана от него или просто е така реших да си правя... Дойдете отвътре. Да, дойде ми отвътре. Да. Не мога ти кажа, човек. В смисъл, и до ден днесен ще чуда дали съм го взел там или не. Не знам, както и да е. Идеята дойде там и на мен първите видеа, които съм ги качил от моят профил, са по-скоро тоя типаж без никакво име. Да. И в последствие се сетих, че той може да се казва просто Първанов. Да. Не, господин Първанов. И може би това беше най-якото прозрение, което може да съществува, защото аз по този начин си афиширам името и хората помнят моето име, моята фамилия. И оттам вече почваха много да ме навързват от това Първанов, а господин Първанов, Първанов. И ти като ме пишеш Първанов, то излиза Първанов. Плюс тя е президентска фамилия. Да. Тия фамилии, ако се кажа Живков, примерно сега, нещо такова, или Желев, тия фамилии винаги се обвързват с някои... Държавен глава. Много яко. Да, просто е това една секунда, едно име, вкарвам на правилното място, променя нещата, но една финна настройка, как кажеш. Супер яко, да. Да. Аз също си направих такъв експеримент с моите видеа. Качих видео на много луксозна къща в Бояна, обаче без да казвам искате ли да видите как изглежда. Къщата в момента има някъде към 10 000 гледания. В мига, в който добавя този хук, искате ли да видите как изглежда къща, и гледанията от 20 000 отидат на 300-400 000. Смятай. Тук си говорим само а това става за... Това, искате ли да видите, го казвам за колко секунда 3 и половина? 3 секунди, да. То началото е много важно при видеата. Само началото и края много хора ги претрегват. И вижте, вече си създал някакво очакване. Да. И всичките в коментарите... А, и аз като
Цял съм го направил нарочно, за да може да ми коментират примерно да, не. Има много голяма част, които коментират не, обаче коментират. Да. И другите са, видеото, които да. Не искате ли да видите как изглежда тапак и пак пише сега аз съм сигурен, че детето му като му го казва това и му излиза маз в главата. 100%. Супер. Да. Так, може ли това? И той се сеща веднага за мене и отказва. И гледай сега заключение. Ти представиш той да му напиша, а ти искаш да видиш как изглежда оня, който взима по 200 лева? Да ти го прата. Да ти го прата. Виж сега кой яко, виж с какво завършваме. С три техники, които са секунда и половина, две, който го гледа сега ще му косва 5-6 секунди и ще изгърме. Обаче? Обаче да не забравяйте препоръките после, ще черпите по една кока-кола. Това е да седнеш, да гледаш, да мислиш и да анализираш защо това се случва, защо не се случва. Защото сега, примерно, на мен Митко много ми се смее, че аз си гледам подкаста. Казвам ми извъртено копеле. Аз викам, не мога викам да не си гледам подкаста. Аз се пускам за епизод, даже като седна децата около мен, едното още не говори, обаче това голямо, което говори, вика, тати, това е епизодът, не скрива, викам, да, тати. Сега тук гледаме си подкаста заедно. И там, примерно, и жена ми дава обратна връзка, сега като имам някои паразитни думи или нещо, ако, примерно, съм казал по такъв начин, че по-скоро звучи дискредитиращо, отколкото добавя стойност. Е, но яко да се самоанализираш равно. Ето, иначе няма как да настъпи промяна. Знаеш ли, за да ти се получи самоанализацията, това е много трудно. Що? Ми, защото трябва да ти е много развито мисленето, за да може да сам да си хванеш нещо, което би ти помогнало. Защото, аз много трудно. Да, жени, затова имам и жени. моята жена е брутален критик. Дай да ви как стана, сяда, само натиска SpaceX. Позволяваш ли, викам, не изчезвай. Най-добрият начин да се самоанализираш едно видео е, пускаш си цялото видео, примерно то е 20 минути, не трябва да спираш да го гледаш в мига, в който решиш да си погледнеш телефона, там където си решил да си погледнеш телефона, видеото куца. И може би там следващото нещо трябва да го оправиш. Но това е, това поне знам, че действа, поне аз така всеки път справя видеата. Да. И са в мига, в който се разсеям, нали, от тези по-дългите видеа. Да. В мига, в който се разсеям, значи до там ще гледа средния човек. Да, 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 да. До там ще го държиш. До там ще го държиш, да. Верно е това. Аз, смисъл, според мен способността за самоанализ може да я имаш, ако имаш умението да бъдеш умерено критичен към себе си. Казвам умерено критичен, защото сега ако си крайно критичен към себе си, пък отива в някакво друго извъртено. Да, да. Такова. Но е трудно сам да се самоанализираш, така че браво. Ми, всички добре се справяме с това. Един колега от Broker Pro, не се защитам как се казва, както иде, даде много яко нещо, че всеки един ден след като приключи, той се самоанализира и самоанализира грешките си. Което е много яко. Това да... беше в моя панел с мотивацията, код сто от адреса. Не, беше... Бойко от Home to You. Точно така. Евамо на този пич, защото на никой нищо не коства в края на деня да седне сам с себе си и си каже, я виеме пич, ти днес какво направи. И да си върнеш срещата, как ти е минала, какво си направил, то как е реагирал от среща, какво мога подобриш в тази реакция на неговата, в твоята. Да си направиш един кратък самоанализ за 10 минути и да виж къде ти куцат нещата. Да ги запишеш на един лист. И вече да помислиш на това как да ги подобриш. Не коства нищо на никой. Това обаче може да се случи. Ако смяташ, че си божество, тогава не си търсиш грешките. Да. Или ако не търсиш промяна. Защото примерно ти това може да направиш, ако търсиш някаква промяна. Или ако, тоест, ако искаш да направиш нещо, ако осъзнаваш, че може да направиш нещо по-добро. Където казва, точно ако смяташ, че си номер едно. Ами това е малко, според мен, само заблуда да смяташ, че си номер едно и да... Много да, хора го правят. Да, виждам го, наистина. Виждам особено го. Като почнеш да изкарваш две по един повече. Говоря за два по един лева, не за по-големи суми. Но това е една илюзия, според мен, която не трябва да влизаш в нея никога. Мисля, ние се учим ежедневно, ежеседмично, ние се учим от децата ни, ние се учим от абсолютно всяко нещо, което се случва между нас и сред нас. Ти не можеш да знаеш всичко някак. Щеше да е супер яко. Жоро, той да беше казал яко. Да, много, той се умълча. Шегата на страна, те са едни от хората, които се задават много стоеностно съдържание в YouTube. И затова щеше да е хубаво, явно имам повече ангажменти и не можа да се включа. Да. Да.
Така че, ако искате, аз предлагам да слагаме края на епизода. Окей. Okay. Съгласни. Умни думи нещо последно. Пропускаме ли? Пропускаме ли нещо? Смисъл, ако пропускаме, може да го сложим на масата. Няма маса. Социалните. Няма. Аз мисля, че винаги може да ги мъдрим и да търсим на хилядата половината. Най-важните неща, мисля, че ги казахме. Да не спираш да бъдеш постоянен, да бъдеш естествен, да не се притесняваш от това, че грешиш. Да. И да не се да притесняваш започнеш от хейтерите. Mm-hmm. Трябва да започнеш. Да, да. И да започнеш, да. И запишете бокс, ако много почна да ви хейтат. ти в контакти долу може да сложиш чуя, има някой ти охранител, ако някой се чувства физически притеснен. Сега според мен много ще му пишат, а кой то за 50 лея, може да ми го даде? Практикушето искам да за... пред една мацка искам да стои да ми пази сянка на заведение. И сега гледаш всички брокери влизат за дискотеките и охрани отзад. Момчета, благодаря ви, че се включихте в епизода. Аз с всички гости си отварям вратичката да ги поканя отново. Това съм го направил с всеки мой гост, така че и с вас. Ето, Тошко, ти си за трети път на гости. Сега ще тръгнат слухове, че и за тебе работя. Всеки, който се появи 2-3 пъти в подкаста и тръгват слухове, че аз работя за него и му оправям имиджа. Така че най-вероятно сега първият епизод с Тошко коментирахме топ 5 инвестиции за България. Втория път правихме реакции на обяви. Искате ли? Да, това е готово. А, искате ли сега, ето вижте идея, да направим новогодишното видео за подкаста на различния брокер, защото тая година си казах почивка и примерно 2 седмици не публикувах съдържание в YouTube. Казах се, нали, сега ще направя такава пауза, обаче видях, че много голяма част от развитите ютубъри не направиха такова нещо. Те си бяха предвидели празничен контент. Сега тук искам да ви поканя да събираме хейт коментари или смешни коментари от профилите си и в края на годината, декември месец, ще седнем, ще си ги пуснем тук на това и ще си вземем примерно една бутилка вино или нещо такова, ще си пиваме както в оня епизод и ще реагираме на коментари, които са ни писали. Съгласен съм. Аз даже... имам папка с коментари. И аз имам така, която съм си записал. Аз моите я създавам 3, я създаваме 3, я създаваме 3, постоянно има нещо в мен, което се казва, нещо, нямаш нужда, това и го изтирам. После викам, леле, тия какво ще ги направя. Аз съм такива видеа в драфтовете си, как реагирам на определени коментари. Не знам, защо не съм ги качил, може би. Мене ми смисъл, едно от видеята ми го бяха репортвали, защото бях пуснал коментар, в който бях оставил името на човека. А то беше супер тъпо видео. Смисъл, супер тъп коментар. Да. С Митко е тук в това студио сме и коментираме и той казва, нали, там нещо на храни жената. Аз сега като спрям камерата ще ви го пусна. Добре, направихме една публична оговорка. Вижте сега, обещахте, това ще го излъчим. Така че хората знаят какъв ще е първият епизод, ще реагираме на хейт коментари. Може да помислим кой да запълни този стол или по-скоро не. Да може да си гледаме всички телевизора, защото на мен ще ми е странно. Бутилките, които ще пиеме. Не, аз ще седна тук. Който се размива на коментарите, ще пие по един шот. Зависи колко ще е дълъг, защото мога поканем Бат Митю. Ама ще издаде много съдържание. Батмините ще е много тежък хейт от него. Ще представяш, само ще кажа, ама само отнесли само. Да. Ако иска да мога да поканим за някоя пауза между 15-20 минути да влезе, да каже какво ти ма каза. Абе той винаги изглежда такъв изморен, изтощен и отекчен. И не искам да го отекчаваме със себе си по-скоро. Те? Няма значение, хубаво ще намерим. Всичко в кръга на шегата. Благодаря на всички, които останаха с нас до края на епизода. Аз не знам какво се случи с носа ми по средата на епизода. Социалните мрежи са един изключително важен фактор, без значение с какво се занимаваш. Така че, ако ги отричаш, по-скоро влез в 21 век и ги използвай, ако искаш да останеш в бизнеса си.